Телевизията Евронюс България, а това са минутите за икономика. Днес започваме броени часове преди едно от най-важните неща от макроикономическия календар. За какво си говорим по-конкретно? Говорим си за акциите на една компания, която отбелязва доста солидни ръстове през последните години, а особено и през последното време. Става въпрос за отчетите на Nvidia. Разбира се, няма как да не поговорим и за една друга доста важна тема. Понеже знаем, че технологичните компании са доста често корелирани с цената на криптовалутите. Ще си поговорим за биткоин, за последните новини там, тъй като щатски пенсионен фонд за пръв път купи биткоин. Тези въпроси са повече от интересни. Отговорите им ще потърсим от един от най-добрите експерти в трейдинга. Ще се поговорим, разбира се, с Димитър Калъпов от Варче Финанс. И от друга гледна точка трябва да поговорим и за някои от последните пазарни движения в цената на една доста волатилна акция. Ще се поговорим също и за GameStop. Включваме директно Димитър Калъпов. Здравей и добре дошъл. Здравейте. Ще помолим отново да пуснете камерата. Не се ли вижда добре? Започваме с това, което очакваме. Да, вече ви виждаме. Започваме с това, което всички очакват. Хенри Алън дори от Deutsche Bank отиде толкова далеч и каза, че може би една от най-важните части на макрокалендарът е именно частта и дните, когато се обявяват отчетите на Nvidia. Как стигнахме до толкова големи и, бих казал, солидни изказвания относно просто една компания в щатите и да поговорим какво очакват пазарите и анализаторите за техните отчети? Просто една компания, но може би това е така най-важната компания в момента, основният двигател на пазарите, тъй като тя единствена осигурява тези така жизненно необходими чипове за напредъка на изкуствения интелект, който пък всъщност реално движи пазарите във възходяща посока, тъй като вследствие на всички ползи, които водят от изкуствения интелект до оптимизирането на работните процеси, оптимизиране на разходите и естествено всички погледи са отправили към Nvidia. Тя в момента няма аналог, няма конкурент. От една малка компания стана огромен доминиращ фактор и в момента работи на безпрецедентни маржове, откъдето идват и големите печалби, въпреки големият ръст от над 500% за последните 18 месеца, всички трейдери, анализатори, стратези на Wall Street, включително и ние смятаме, че все още има потенциал на къде може да се покача компанията, вследствие на всички тези огромни печалби, които реализира. И то ги реализира благодарение на това, че подава на цена по-висока. То никой не може да каже колко е реалната себестойност. В смисъл то може, но наценката всеки си я позволява към момента, да има откази от старото поколение чипове на големите компании, Microsoft, Facebook и така нататък, за да могат да получат от новите чипове, които се очаква да излезнат, които са още по-производителни, съответно още по-висока цена. Добре, говорих се за чипове, трябва обаче да поговорим и за това, което се случва между Вашингтон и между Пекин. Вече компанията Nvidia няма да може да изнася към Китай своите висок клас продукти и полупроводници. Това няма ли по някакъв начин да попречи на компанията да реализира всъщност доста добри резултати? Това е една от спирачките, както видяхме това, което се случи с Apple. Рестрикциите, които пък бяха наложени и от Китай, като цяло войната, студената война или така наречената търговска война между САЩ и Китай и опита на Китай да замени Apple като доминираш фактор и на китайския пазар, вследствие стимулиране на Huawei, първо започнаха с държавните институции уж да им налага да не използват iPhone, но така иначе той да се прие като малко като национален интерес. Естествено, не могат изцяло да забранят използването на iPhone, но това също би повлияло и на Nvidia, тъй като въпреки, че в момента няма алтернативи, да виждаме и други компании, които се опитват да разработват подобни продукти, и AMD включително, и Intel, и Taiwan Semiconductor, както и другия пример с Тесла, където китайски производители навлизат на пазара на електромобилите с много по-евтини електромобили, които пък се налагат на китайския пазар и също води до негативно влияние в компанията Тесла, така че това също би оказало негативно влияние в малко по-дългосрочен план и за Nvidia, но в момента основните поръчители на чипове всъщност са най-големите 7 компании, които така иначе
Nvidia не може да успее да насмогне да произвежда толкова много чипове, колкото е търсенето, така че в по-средносрочен и краткосрочен план това няма да окаже влияние, отколкото в по-дългосрочен. Може ли да се очакват още ръстове на книжата на компанията тогава? Виждам, че може би твоята оценка е, че тези пречки, които има между Щатите и между Китай, от гледна точка на техните компании от страна на търговската война, може би няма да засегнат толкова Nvidia, така че да очакваме ли и още ръстове на книжата на тази компания, въпреки тези рекордни стойности, които тя бележи? Определено има потенциал за още ръстове, така иначе през следващите месеци ще видим още едно покачване. Тук е единствено в момента, ако говорим конкретно за текущия отчет, е, че пазара така или иначе вече оценил в цената на компанията високите очаквания и малко по-слабо да има някакво колебание в самите стойности или още по-вече в... Да, може да доведе до една корекция, но не е до някакъв сериозен срив. Особено ако в бъдещите прогнози са малко по-слаби от това, което Wall Street се надява да види като очаквания за ръста на печалбите. Така че да, това е една предпоставка за корекция, пък което е добре, че може да купим на по-евтино. Отиваме към края на нашия разговор. Искам да поговорим за тази новина, която е доста изненадваща. Имаме пенсионен фонд, щатски пенсионен фонд в Америка, който купи биткоин. Разбира се, не са толкова големи стойностите, но въпреки това ще продължаваме ли да виждаме как пенсионни фондове по света купуват биткоин? Ами, това не беше толкова очаквано. До някъде е изненадващо, но до някъде вече виждаме одобрението, така да го наречем, от биткоините, защото не само в Щатите, в Австралия също има от тези частните суперфондове, които са пенсионни, пак са значителни инвестиции в криптопазара, основно в биткоин, тъй като нали, там е по-лесно за посредством вече тези новите ETF-и. Сега съвсем скоро очакваме и решението за Ethereum ETF, което пък допълнително ще улесни още повече достъпа към още една криптовалута, което пък ще направи не само пенсионните фондове, хедж фондове, взаимни фондове, все повече да инвестират в този много добре развиващ се криптопазар. А не трябва да забравяме и, че американската фьючерсна борса, чикагската конкретно, обмислят... В момента пуснаха фьючерс на биткоин, пуснаха ETF-и, които търгуват спот биткоин, а следващата стъпка е самия биткоин да се търгува на спот на самата борса, което още повече ще повиши ликвидността и съответно ще намали волатилността при този инструмент и това ще бъде още един плюс за фондовете да инвестират, тъй като ще могат да се калкулят по-правилно рисковете. Така че очаквам все повече и пенсионни фондове да се включват. И не само пенсионния, широк кръг от инвестиционни дружества все повече и повече да добавят криптоактивите към портфелите си. Секунди до финал, всичко това на мен ми звучи като бичи пазар при биткоин. Какво е твоето мнение? Бичи пазар, да. Напълно съм съгласен с това, но вече с едни по-обуздани темпове. Едно по-нормално покачване, не както това, което споменахте в началото на разговора, примерно меме сток като GameStop и AMC, където се случват някакви ненормални неща и са предпоставка по-скоро за големи загуби на голяма част от инвеститорите и печалби за малка част от тях. Така че едни по-нормални движения при биткоин и при етериум ще подкрепят още по-здрав бич пазар. Тук слагаме точка на нашия разговор. При нас беше Димитър Калъпов, а вие останете с програмата на Евронюс България.